Благодарим ви, че сте част от проекта Моя живот, моите финанси. Вярваме, че това, което сте научили, ще е в полза за вас за бъдеще. А сега е време за нашето предизвикателство. Видеоконкурса Моя живот, моите финанси. В него може да вземе участие всеки ученик, който взел участие в нашата програма. Може да участвате индивидуално, а може и групово с ваши съученици. И както е, във всеки конкурс ние поставяме задача, а вие ни давате нейното решение. Във вид на кратък видеоотговор. И разбира се, като при всеки конкурс ще има награди. Но за тях след малко, а сега да ви представим темите на нашия конкурс. Първо ще ви запознаем с Владо и неговото предложение и специална изненада за неговото специално момиче. Това е тема едно от конкурса «Специален подарък за моето специално момиче». Аз съм Владо и съм на 20 години, работя и уча. И съм от по две неща – спортни коли и кати. Аз съм Катя. Обичам да правя снимки и да пътувам. След две седмици ставам на 20 години. Аз искам да направя за Катя нейния ден неповторим. Затова искам да й подаря луната, звездите и целия свят. Но съм измислил нещо по-практично, като например професионален фотоапарат, почивка в чужбина или страхотно парти. Ако темата за подаръка не ви е била толкова интересна, може да вземете участие в проекта и с друга тема, която се казва най-важното в моят живот и моите финанси. Тъкмо ще покажете какво най-много ви е харесало в нашата програма. А какво следва след това? Просто качете видеото на нашата специална Facebook страница и накарайте всички ваши познати и близки да го харесат. Дори и баба ви. Ако има Facebook. Дойде време да ви представим и наградите. А те са, първата е... Наградите от журито. А ето го и него. Втората е наградата на публиката, която ще се определи от броя на лайковете. А третата е наградата за училищата спрямо броя откачени клипове. Не губете време. Подробности за историята на Владо, както и за другата тема, може да намерите от вашите учители, които ви преподават по програмата «Моят живот, моите финанси». Обмислете вашия видеоотговор, заснемете клипче с него, най-лесно ще да го направите с телефона си и го качете ето на тази страница. И най-важното, не забравяйте крайния срок, а той е 6 юни. Желаем ви успех!